Следва рубриката ни лица и в следващите минути ще ви срещнем с носителката на наградата за вечерен грим от тази годишната арена на красота. А професионалният гримьор Ади Методиева вече е в студиото. Здравей, добре дошла. Здравей, добре. И честито отличие. Благодаря. Донесла си ни и купата, и грамотата. Да. Разкажи ни повече за тези награди. Ами, за самия конкурс разбрах от Фейсбук. Член съм в една група за професионални гримьори. Там винаги качват информация, когато се организират такива конкурси. Реших да отида да опитам, за да видя какво е. И доста неочаквано за мен спечелих. За първи път се явяваш на подобен конкурс? За първи път се явявам, да. Каква беше конкуренцията? Ами, конкуренцията беше много добра. Имаше 6 кандидатки, освен мен, в тази категория. Категория вечерен грим? Вечерен грим, какъв да. Какъв грим направи ти? Темата беше празничен грим за коледно парти. Аз направих грим в златно, очна линия, червено червило, както е класическото за коледно парти повечето пъти. Добре, кажи ми за тебе какво е тази награда и чувстваш ли се оценена, по-добър гримьор, призната? Да, за мен е много, защото отново скоро се занимавам с това от 2 години и съм адски щастлива от факта, че първия конкурс, на който реших да отида, спечелих. Кажи ми как се запали по грима, как започна всичко, спомена преди 2 години. Ами да, истината е, че още от малка аз гримирах своите приятелки, дори като доста малка в детската градина, постоянно гримирах баба ми. И преди 2 години една моя приятелка ми изпрати обучение. Аз го разгледах, обадих се, записах се за обучението, отидох и оттам нататък вече много ми хареса да се занимавам с това. Това ли е нещото, с което представяш да се занимаваш и в бъдеще? Ами да, надявам се, защото ми носи много голямо удоволствие и много, наистина много ми харесва. Добре, достатъчно ли е да завършиш един курс, за да можеш да се наречеш професионален гримьор и дава ли ти достатъчно познание и увереност, така че да можеш да го практикуваш като своя професия? Ами, според мен има още много какво да науча. Имам планове, искам да запиша сценичен грим, което също ми е много интересно. Предстои ми пътуване в чужбина, където също искам да запиша някаква специализация. Както се казва, човек винаги има какво да научи ново. Кои са учителите ти до момента? Кои са хората, които са те вдъхновили? Обучението си записах при Бени Анакиева, която е много страхотен човек, уникален гримьор и тя много ми помогна, дори за конкурса ходих при нея, казах и говорихме, след това също се чухме, тя много се радва за мен и тя води обучение и е един страхотен човек и професионалист. Преди мъничко, като спомена чужбина, на те попитах това ли е пътя, който избираш за себе си? Означава ли това, че няма да останеш да живееш, да се развиваш, да работиш в България? Не, не означава, просто на този етап мисля, че има какво да науча и там. Но определено предпочитам да работя тук. А къде заминаваш, ако не е тайна? За Италия. Ето, там си е меката на грима и на модата. Мисля, че има какво да научиш. Да, надявам се, че има. От наблюденията ти спрямо ситуацията тук в България, има ли добри гримьори? На ниво ли е въобще гримьорското изкуство? Да, определено съм на това мнение. Не е нужно да споменавам известните имена, които са много и много добри. Има и много млади момичета. Много. Всички знаем 3-4 имена. Еми да, те не са малко. Има и други много добри, включително журито, което оценяваше конкурса, Грета Великова, Минка Петрова, Оксана Николова. Има много млади момичета, които също са много добри гримьорки, наистина. Аз имам една колежка от Сандански, тя е много добър гримьор. В Пловдив има уникални гримьори. Началото на тази година бях там на конкурса и наистина имат много добри гримьорки. А какви хора са клиентите ти? Кои дами се обръщат за помощ и разкрасяване към теб? Ами всякакви дами. Всеки за по-младите повод. Момичета по-млади или по-зрелите момичета, жени да. Се обръщат. Ами има и по-зрели жени. Всеки се обръща за професионален грим за повод. Лично за теб, любимият ти грим, има ли нещо, без което не излизаш? Ами не. По-скоро ежедневния лек грим, фондютен спирала. Като вървиш по улиците, сигурно виждаш много грешки. Кои са най-честите грешки, които допускат българските жени? Ами,
Една от честите грешки, които се срещате с фондюто, е на определено, когато цвета не е добре подбран, се получава ефекта на маската. Всички сме го виждали. Как трябва да се избира? Общо взето са доста противоречиви мненията. Някой казва, че от вътрешната страна на ръката, други казват от външната, трети казват нанеси го на лицето. Ами според мен е най-добре консултация с професионалист на място в магазина, защото всеки е индивидуален цвета на фондютена. Друга грешка, която според мен е голяма, прекалено силния грим, особено когато момичето е младо. Червилото в ежедневния грим има ли място? Ами да, лек гланс има. Добре, кажи ми за тенденциите в есенно-зимния сезон. Повечето цветове и в дрехите, това, което наблюдаваме, телесните, земни цветове, по-тъмни, неутрални. Това ли е тенденцията в грима? Ами, знаем, че тенденциите обикновено се определят от модния подиум. Този сезон е наблегнато на очната линия, класическата, по-тъмно червило, опушения грим, който винаги е бил на мода, и бронзовите цветове. Можем ли да кажем, че дебелите вежди, които бяха хит допреди, може би, половин година, и всъщност тотален хит бяха тогава, все още са на мода, или вече към по-естествените форми се връщаме? Според мен към по-естествените форми. Винаги е по-красиво. За нюд грима също тези телесни цветове, общо взето тотално естествения вид, макар и постигнат с грим, остават ли тези тенденции? Остават, да. Това красивото според мен винаги остава. За ружа също много ми се иска да ни разкажеш. Трябва ли да е бронзов или по-скоро в розовата, в кафявата гама? Ами този сезон започва тенденцията на по-розовата гама. Mm-hmm. Да. Не отива на всички розов. Да, според мен също не отива на всички. Всичко си индивидуално до лице. Кажи ни за вечерния грим, който определено е силата ти. Какво можеш да посъветваш нашите зрителки, които им предстои излизане, някакво вечерно парти, по-специално събитие? Как могат сами без помощ на професионален гримьор като теб да се справят, да направят нещо ефектно и същевременно така, че да не изглеждат гротесно, защото когато прекалиме с черното, традиционния цвят за вечерния грим, понякога се получават и доста комични ефекти. Ами да. Определено трябва да се положи старание, да е премерен грима. И кажи ни как конкретно, изглежда... какво би посъветвала? Как изглежда един непрофесионален грим, който всяка една от нас може да си направи бързо, лесно вкъщи? Може да се нанесе малко сенки, леко черно, с което, както каза, да не се прекалява, спирала, руж, гланц, който може да е и в по-тъмен цвят. Има правило, когато очите са тъмни, устните да са по-светли или обратното, да се акцентира на едното не и на двете, защото могат да се получат и по-хубави, могат да се получат и хубави неща, като се акцентира и на двете, но това вече, както се казва, е виш пилотаж и ние не си позволяваме, нали, толкова да правим такива неща, аз лично също. Как да задържим по-дълго време вечерния грим, особено ако излизаме на танци, предстои ни дълга вечер навън? Ами хубаво е да си имаме една пудричка под ръка, когато особено излизаме на танци и ще сме доста време навън. Има спрейове, които могат да се закупат за фиксиране на грима, които също нещо помагат. Ново. Я не разкажи повече за това, не съм чувала за спрейове. Ами те са фиксатори, продават се и във всеки козметичен магазин би трябвало да ги има. След като се приключи с грима, лицето се напръсква и това го фиксира за по-дълго време. Не го размазва, да, не го фиксира. Да. Добре, още някакви съвети ценни към нашите зрители? Какво трябва да знаят всички дами, които, не знам, прохождат включително и в гримьорската професия? Знам, че със сигурност не е лесно. Трябва да се съобразяват много неща с формата на лицето, особено когато има и някакви асиметрии. Би ли посъветвала нашите зрители нещо? Най-вече е да избират правилно цвета на фондютена си, защото знаем, че изглежда доста некрасиво отстрани. Добре, освен Италия, какво друго ти предстои? Ами освен Италия, не знам, надявам се, още конкурси. Края на март месец има конкурс в Пловдив, на който може би ще се престраша да се явя пак. И за сега е това. А това ли е оценката на един гримьор? Да получи награда за лично удовлетворение и съответно за престиж пред клиентите му? Ами да, аз наистина съм много доволна от себе си.
и от това, което успях да направя на първия си конкурс. Добре, пожелавам ти още много такива конкурси, които да печелиш с отличие. Благодаря ти за това, че беше при мен днес, за да разкажеш повече и до нови срещи. До нови срещи. Професионалният гримьор Ади Методиева, за носител на наградата за вечерен грим от тази годишната Арена на красота. Тук слагаме и точка на днешното издание на предаването. Завършвам с един хубав цитат от Наполеон Хил. Обичайте идеите и мечтите си така, сякаш са деца на душата ви, чертежи на вашите върховни постижения. С пожелание да творите, да имате вдъхновение и надежди. Останете с програмата на Канал 3. Централната емисия новини започва точно в 18 часа. Аз ви желая приятна вечер. С мен ще се видите утре малко след 16 часа.